Казвам се Весела Драганова и тренирам в доджото от 1 година. За мен доджото е силата, енергията, свързаността на всички нас тук, които тренираме в доджото. Реших да се включа в Академията за треньори, защото силно вярвам в ценностите и мисията на доджото. Искам да помагам за разпространението на идеите и да съм част от реализацията им. Концентрация. В рамките на академията се развиваш в много различни направления, подобряваш контрола си, концентрацията, търпението. Също така придобиваш умения за работа с хора, с деца най-важното, което е едно от най-трудните неща. Да говориш пред аудитория, да имаш самоконтрол, организация. Несъмнено работата с деца. Разбира се, че работата с деца.